Здравей! Аз съм Ивайло Симеонов. Аз съм човек, който вярва, обича и мечтае, защото осъзнах едно. Страхът и догмите са нещото, което ограбиха живота ми. Вече не е така. Разбрах, че всичко е възможно и знам, че ако всички заедно разберем и проумеем, че ние сме ценното на тази страна, ще направим живота такъв, какъвто го искаме. Преди и аз бях ядосан, огрижен от всичко, което ни заобикаля. От страха, който обземаше душите и сърцата ни. От това, че никой не се интересуваше какво ние мислим и как ние искаме да живеем. И цялото това нещо беше съвсем умишлено набивано в съзнанието ни, че нищо не зависи от нас. Това съвсем не е вярно. Никой народ не трябва да бъде освобождаван. Народите трябва да се освобождават сами или да загинат. Това е казал най-силният и най-влиятелният български общественик и държавник Стефан Стамболов. Тези думи трябва сега отново да излезат пред нас и със своя смисъл да променят бъдещето на България. Ако ние не осъзнаеме, че всичко е в наши ръце и заедно не променим съдбата си, не трябва да чакаме някой да ни спаси, не трябва да чакаме някой да ни подреди страната. Сега за първи път имаш реален избор да избереш екип от млади хора, жени, мъже, доказани експерти от цял свят, със свежи идеи, със свежи умове, с доказани възможности и качества. Това е шанс, който не трябва да пропиляваш. Стратегия е разработена от 34 годишен млад професор в Харвардският бизнес университет. Стратегия, която ще измъкне България от състоянието, в което се намира. Ако все още не знаете за нас, това не е изненада. Медийното затъмнение, което получаваме, е по една единствена причина. Никой от сегашните политически партии не иска да вярваш, че има възможност за промяна. За тотална промяна, която да промени цялата страна. Ние сме с бюлетина номер 8. Подкрепете ни. Това е шанса да създадем електронно правителство, което да даде прозрачност по всички теми в страната. Ето какво се надявам да направиш. Присъедини се към стотиците хиляди българи, които изтеглиха историята и пътя към нова България. Присъедини се към нас и прочети тази история, която ще те накара да се чувстваш силен, да знаеш, че всъщност всичко зависи само и единствено от теб. Прочети я и ще се почувстваш по различен начин. Ще разбереш, че всичко е възможно. Само повярвай и отиди да гласуваш. Неделя е деня, в който трябва да ни подкрепиш. Трябва да подкрепиш себе си, семейството си и бъдещето, което искаш да участваш. Ти си силата на България. Купуването и продаването на гласове е престъпление.